Класацията за най-любими песни на Phineas и Ferb. Водещите от противоположните краища на моралния, етичния и философския спектър. Доктор Хайнц Дофеншмърц и майор Франсис Монограм. Дами и господа, Кендис и най-добрата й приятелка Стейси. Ще посвириш с нас на бонгос и бас-гитара ще звучи. И с този весел ритъм дале ще стигнеш ти по ми. От скуката избягай, ела с нас не се плаши. Ще те вземем, идвай бързо. Какво ли правят братята ти сега? Седно!